Добре дошли на всички, които са в залата. Надявам се, че ще ви бъде забавно в следващите 45 минути с нас. Надявам се моите панелисти да са също в залата. Заповядайте. Един по един да ви представя. Най-напред Деян Василев от менеджер продажби в Siemens. Заповядай, Деяне. Емил Шопов също ще бъде с нас. И последен, но не по важност, Александър Кератинов от Контур Глобал. Още веднъж добре дошли. Чуваме ли се? А сега чуваме ли се добре? Така е по-добре. Още веднъж добре дошли и на присъстващите в залата, както и на моите гости на сцената. Темата е изключително любопитна. ВЕИ са най-бързо развиващия се сектор в енергетиката и представляват огромна част от новите инсталации, които виждаме да се внедряват в системата, най-вече соларни напоследък, но тази година България ще има и първия си вятърен проект. И не на последно място, България се оказва и третия пазар в Европа по инсталирани мощности за индустриални батерии. Така че имаме доста с какво да си говорим с нашите гости. И темите, които ще отворим, са всъщност какво означава устойчивост и колко различни аспекта има, какво трябва да гледаме, когато структурираме нашия проект, когато избираме технологии и най-важното какво правим след като имаме вече инсталация. Тя трябва да бъде управлявана, внедрена в системата и да работи по възможно най-устойчивия начин. Така че ще направя първо така реверанс към всички участници в панела, да им дам думата с две-три думи да се самопредставят и да кажат какво всъщност искат, защо участват днес на този панел всъщност. Здравейте на всички участници, добре дошли. Казвам се Деян Василев и съм представител на Siemens ЕООД в отдел електрификация и автоматизация към интелигентна инфраструктура. Менеджер продажби съм в това направление, като в частност занимавам с електроразпределителните уредби и системите около тях. Здравейте на всички, чуваме ли се? Първо искам да благодаря на Басел, също и на партньорите и колегите от Siemens за поканата и възможността да участвам на този панел и на това събитие. Много е важно да има такива събития, да говорим по тези теми, да има публичност, да има експертиза, която да се споделя. Накратко от мен, Емил Шопов, вече 20 години в енергийния сектор, предимно в международни компании и в момента представям тук Storix Energy, смея да твърдя първия в България asset manager, фокусиран към ВЕИ активи и ВЕИ проекти, който цели да доведе международната large scale експертиза от голямата енергетика към тези многобройни ВЕИ проекти, инвеститори, които българската енергийна система получи и се здоби през последните години. Така че да имаме те да имат устойчив бизнес, България да има устойчива енергийна система. Благодаря. Това от мен сега. Здравейте на всички, казвам се Александър Кератинов, старши проектен ръководител в Контур Глобал. В компанията отговарям за проектиране и изграждане на всички наши ВЕИ проекти на територията на България и на Гърция. Също така взимам дейно участие в тяхното развитие. Благодаря за поканата в този форум. Една от точките, които бих искал да заседна днес е чисто практически опит в подготовката и реализация на такъв вид инвестиции, защото, както и Мариана каза, ние станахме един хъб в Европа за развитието на БЕС проекти. Малка България вече е в топ 3 и благодарение на нашия опит може да спестим доста грешки, които се допускат и в
планирането, проектирането, изграждането и след в експлоатацията на такъв вид проекти. Благодаря. И съвсем практично, директно се гмуркаме в темата с Деян най-напред, но след това и с всички останали участници. Както може така от техните представения заключихте, ще си говорим предимно за дигитализация и управление. Така че първият ми въпрос към вас е всъщност, ако трябва да назовете тази рецепта за успех, кои са ключовите неща, които трябва да имаме в предвид, ако искаме инвестицията, която правим в ВЕИ, в батерия, в хибриден проект, кои са ключовите неща, за да бъде тя успешно реализирана и успешно управлявана? Въпросът е всеобхватен и бих искал да обърна внимание на ВЕИ не само като генерация, като по-общо понятие, свързано с непонятие ми как ВЕИ се интегрира в системите за енергийната ни система на България и свързаността. Говорим много често за мегаватт часове произведена енергия. Знаете, че е изключително важно тази енергия да се предаде към системата за управление, това да бъде надежно и да бъде точно в правилния момент, когато е необходимо. Тоест, електроенергийната система, в частност електропреносната мрежа, трябва да бъде адекватна и напълно готова във всеки един момент да изнася тази енергия. И ВЕИ технологиите прекрасно се свързват с модерните технологии, екологосъобразни и устойчиви технологии, които са включени в електроразпределителните мрежи. Знаете... Когато си говорим за устойчивост извън зелената енергия, когато говорим по-скоро за оборудването, което ни свързва към мрежата, какво е измерението на устойчивост и екологичност, което обичайно така малко се пропуска при нас? Към това, което се пропуска, се сещам за един регламент, който тази година влезе в сила и с него се забранява използването на флуоросъдържащи газове. В такива уредби, в уредби до 20 кВт е забранено използването на флуоросъдържащи газове в целия Европейски съюз, като вече има технологии, които позволяват използването на друг вид съоръжения, ползващи чист въздух, както е при нас в Siemens. Такива технологии ние наричаме в общо семейство BlueGIS и това е решението да се елиминира един от най-тежкия парников газ, който вреди изключително много на околната среда и същевременно разчитаме на устойчива технология и на компактност, каквато ни дават тези газоизолирани уредби, за които говорим. Зачитането на регулациите и така следенето им е едно от нещата, които са част от успеха. Емил, освен регулациите, когато обичайно гледаме инвестицията, имаме така кое е инвестиция, кое можем така да спестим в началото, после това излиза ли през друг разход, да речем, при управлението и оперирането на този актив. Разкажи ни малко от кухнята така, точно какво трябва да гледаме, за да е една инвестиция успешна. Това е много широка тема. Сега ще се опитам да съм така доста кратък и да кондензирам основното. Успеха в един енерген проект, и всъщност в това общовалидно на това за всеки един индустриален проект, производствен проект, успеха има три измерения – техническо, финансово и търговско. И тези три измерения, за съжаление, виждаме в някои проекти или в доста проекти се гледат по-отделно, последователно, на различен етап. Понякога инвеститора се прицелва само в финансовото измерение, най-евтиното, най-бързото, после почва да гледа техническото, търговското накрая или обратното.
Тези три измерения трябва да се гледат заедно, едновременно и от самото начало на структурирането на този проект. Това е изключително важно, за да може да бъде проектът устойчив. И от устойчив, освен устойчив зелен и за околната среда, да бъде устойчив за инвеститора и за финансиращите институции, които в крайна сметка трябва да дългосрочно да извличат стойност от този проект. Енергетиката особено е доста специфична ниша, както аз обичам да казвам. Това не е спринтова дисциплина, а по-скоро маратонска. И тук гледаме много дълги хоризонти от 20-30 години за инвестиране. Така че това са трите измерения на успех, които трябва да се гледат и да се взимат в предвид заедно интегрирано още от самото начало. И един пример да дам по темата за дигитализацията и по-конкретно Мариана да говори на това въпрос. Това, което виждаме в момента като така чисто практически пропуск в последно време е темата за дигитализацията и факта, че технически решения за събиране на данни милион. Чухме на предния панел в друг сегмент сектор, те са налични и в голямата енергетика, в абсолютно навсякъде. Въпросът е, че дигитализацията и данните сами по себе си не носят доходност и не добавят стойност. Нужен е следващия управленски слой, който да филтрира, обработи, както се казва, да знае какво да прави с тези данни и да ги използва така, че да повиши ефективността и работата на актива. И по-специфично в ВИ сектора, специално ВИ активите не са и ВИ централи, фотоволтаици, батерии, вятър. Това не са пасивни инвестиции вече, не са пасивни активи. Това трябва да се разглежда като една активна система, която иска активно управление, търговия, оптимизация на генерацията, оптимизация на поддръжката, така че да посредствено да има отлично представяне и това прави разликата между добрите и посредствените проекти. Това е чудесно обобщение да гледаме проекта в цялост, не по-отделно и всъщност да мислим за как този проект ще работи, не само как ще се случи. Александър, от практиката на човек, който е участвал в реализацията на една от най-големите батерии в България, в момента мисля, че е най-голямата работеща, все още. Какви са твоите виждания за това какво направи този проект успешен, случил се в времевата рамка, в която е предвиден и съответно какво можеше да бъде направено по различен начин, за да стане още по-добре? Благодаря за въпроса. Действително проекта, който изградихме и въведихме в експлоатация, се случи, би казал, сравнително бързо за стандартите на проект такъв мащаб. Говорим за проект, който е с активна мощност 202 МВт, с ползваем капацитет 500 МВт. Ние започнахме с строителството април месец и го въведихме в експлоатация ноември месец миналата година. Така че от гледна точка на реализация, това, което ни помогна е, че сравнително дълго време отделихме на планирането и проектирането. По време на този етап успяхме да маркираме къде ще бъдат критичните точки, свързани с реализацията на проекта. Там, където може да се справим малко по-добре, беше планирането на етапа за въвеждане в експлоатация и налагане. Но тук, благодарение на нашите партньори, включително избраната EPC компания, включително избрания доставчик и на SCADA системата, успяхме да се справим с основните предизвикателства, които освен технически бяха, ако щеш, дори различна култура между нашите партньори от Китай, които ни доставиха по-голямата част от съоръжението, и нашите местни партньори, които проектираха и въведаха в експлоатация SCADA. Но благодарение на проактивно отношение и дейност от всички участници, успяхме да преодолеем тези bottlenecks, значи с български език, и да успеем да въведем в експлоатация обекта. Колко важен елемент всъщност е SCADA и управлението на един такъв голям актив? SCADA мисля, че може да я видите отвън, нали така? Да. Ако някой има интересно.
Ами, това е ключов елемент, ако мога да добавя. Реално SCADA или EMS системата от гледна точка на... Това е хубаво, понеже каза SCADA или EMS системата. Хубаво да направим разликата между двете. Всъщност какво прави SCADA, какво прави EMS-а и как всъщност се случва тази интеграция, която мисля, че ще е интересно на голяма част от аудиторията. Да, само да довърша предишната мисъл, извинявай. От гледна точка на общ разход на проекта, SCADA-та и EMS системата, в зависимост от целия мащаб, но говорим за половин процент от общия капекс. Реално без правилната SCADA и EMS система съответно, актива става неизползваем. Така че всички десетки милиони, които са вложени в този проект, без правилното решение, те нито могат да ти докарат доходност, нито ти позволяват да имаш едно правилно управление на актива. Голяма точка на разликата между SCADA и EMS система, SCADA-та покрива цялата централа, включително разпределителните уреди, трансформатора и батериите. EMS системата, тя има една по-комплексна функционалност, която позволява връзка на търговец към батерията, задаване на графици, дистанционно спрямо това какво се случва на пазара и максимално ефективно използване на този актив. Защото в крайна сметка, като представител на компания, която основно се фокусира върху проектна възвръщаемост за всеки един актив и това доколко проектът допринася към EBITDA или към оперативните приходи на компанията, всеки един елемент от реализацията на проекта се разглежда от призмата на това реално как той ще ни помогне да вземем максималното като проектна възвръщаемост от нашите инвестиции. И как се справяте до момента? Към момента се справя добре. В интерес на истината, в началото имахме определени предизвикателства, които в крайна сметка са грешките, които се допускат поради растежа. В нашия случай имахме много добрия бекграунд, че самата батерия е реализирана на територията на ТЕЦ Контурбово Марица изток 3. Така че от гледна точка на оперативен персонал и менеджмент, хората вече бяха подготвени. При самото строителство, студения и горещия пуск, голяма част от хората, които и все още са част от персонала, експлоатационния персонал на ТЕЦ-а, те участваха във всички процеси, свързани с изграждането и довеждането на батерията в експлоатация и успяха да придобият много добър практичен опит. Така че благодарение на това, реално и в последствие при самата експлоатация, те самите много бързо успяха да влязат в режима на батерията. Да, това е много добър преход към така втората тема, която искам да засегна и то е именно точно за допуснатите грешки или нека да ги наречем научени уроци. Какво бихме могли така да дадем като съвет на всички, които в момента трябва да имплементират такъв тип инвестиция? Нещо, което така е хубаво да се подчертае, като случило се като грешка, но може да бъде превърнат в един добър урок. Емил, може би да... Да, аз и да допълня нещо към това, което Александър каза. EMS или системата за енергиен менеджмент става още по-критична в сценариите на хибридни активи, хибридни централи. Били те фотоволтаик и батерия, фотоволтаик, вятър и батерия. Надявам се в скоро време да видим и първия такъв мултитехнологичен хибриден проект в България. Но там нивото на комплексност и сложност става още по-високо и именно там е една от основните грешки, които ние виждаме, подценяването и недостатъчната диверсификация, различаване между SCADA и EMS, тъй като EMS всъщност е този диригент, да го наречем, който е диригент и свързващо звено между всички, така да наречем, заинтересовани страни, стейкхолдери или участници в проекта, било то търговеца, ОНДМ, доставчика, който също трябва да наблюдава системата, операторите и по-надолу самите индивидуални системи, които трябва да изпълняват, как да кажа, диригентските, как да кажа, заръки на EMS системата. Това е основната грешка, всъщност е тоталното подценяване
на сложността и на необходимостта от тази система и липсата на конкретно функционално задание, което да бъде стиковано и да бъде изготвено и да бъде въведено при самото структуриране на проекта, а не постфактум, когато вече сме си построили батерията допълнително към фотоволтаика и след двете заедно ги пускаме и почваме да се чудим как точно и какво да правим. Това е една от основните най-големи грешки. Тогава, когато вече всички договори са подписани, оборудването е доставено, ни се обаждат и казват: сега помогнете ни, ако може до други ден да го пуснем, защото вижте колко пари губим сега на пазара. Трябва да се мисли напред, да се планира напред с необходимата експертиза. Тогава нещата ще се случат в бюджет и сроки на време. Деян, ти какво може да добавиш по темата с грешките? По темата с грешките, безспорен е факта и необходимостта от система за управление, гледайки от миналото. Първо бяха фотоволтаиците като производство само когато могат, колкото могат. После се роди необходимостта от батерии, които да съхраняват тази енергия. И стана въпроси за вятърната енергия, че тя е така, има индикации за новата тенденция и развитие на такива проекти. Тези всички елементи не работят единично, те трябва да работят в синхрон, трябва да работят по определен начин и да се управляват адекватно. И да, присъединявам се към темата, че наистина е изключително необходимо да има такава адекватна система за управление на тези активи, да управление както на сторичи, на батериите и на различни възобновяеми източници. Като интересното при нас, което има като възможност и като технология, понеже работим на една и съща платформа, така както подстанциите, така и системите за управление на възобновяемите източници и за съхранението на енергия. Върху една платформа може да се обединят и двете неща, което дава редица предимства и така операторите получават необходимата информация от едно място, като има сходен интерфейс и вече това нещо може да се мултиплицира на различни проекти и да се получи така добра предвидимост на управлението. По отношението на интегрирането на различни, да речем, оборудване от различни производители с данните, интерфейсите, как стои въпроса? Лесно ли се интегрират или е нужна доста повече работа? Верният отговор винаги беше зависим, нали така? Има много производители, има тук в България има богат опит от лични производители и на батериите, и на инверторите. Истината е, че системата за управление не е нещо, което е готово и само штракваме с пръст. Това е инженерен труд и проверка на съвместимостта на системите между един път между батерията и системата за управление, общата, друг път инверторите. Ако има и трета генерация, тогава става още по-сложно, но това нещо се интегрира и се създава модел специално за случая. Така че има разработени такива модели и е въпрос на инженерен труд и това дали вече е правено или тепърва ще се направи за първи път за България и за Европа. Искам да приветствам и всички останали. Ние говорим за системата за управление. Навън имаме щанд, който е на Siemens щанда, наша система за управление. Онлайн е системата в момента и може да видите истински как работи. Това не е демонстрационна такава система готова, която се пуска в YouTube. Това е нещо истинско, работещо в момента. Може да видите как батерията е свързана и колко изнася, колко вноси и така нататък в системата на енергийния оператор. И различните функции, които можем да управляваме. Говорейки си за устойчивост в бъдещето,
В момента е доста непредвидима и геополитическа обстановка, и цена на суровини, и цена на оборудване. Движим се нагоре, надолу, екотакси, други регулации, F-газ споменахме. Има така и доста насока по отношение на киберсигурността. Какво според вас, всеки един от вас всъщност може да вземе думата да сподели, какво според вас ще определи така в близкото бъдеще развитието на този тип инвестиции? Ако сега се насочваме към инвестиция в ВЕИ, всъщност кои са ключовите параметри, които трябва да гледаме, които ще ни осигурят правилен избор, както търговски и технически, по отношение на това как избираме да структурираме този актив? Кристалната топка. Аз съм. Да, то е интересна тема, динамична. Утре може господин Тръмп нещо друго да каже и за това, което сега си говорим, да е абсолютно нерелевантно. Едно нещо е сигурно от гледна точка на геополитика. Бих казал изключително позитивно и изключително обещаващо за целият енергиен сектор, не само за ВЕИ, защото Европа трябва и ще се стреми към по-голяма енергийна независимост, което е, смея да твърдя, един оптимален микс между ВЕИ и конвенционални и други технологии, но по начин, по който Европа е по-малко зависима от вносни енергоносители, което ще подобри нейната цялостна икономика, ще подобри цените на електроенергията. Така че геополитическата обстановка всъщност е доста благоприятна, макар и да не звучи добре, защото не е хубаво да има войни, да има било то търговски или физически. Но от гледна точка на енергетика и ВЕИ сектора и инвестиции всъщност е благоприятна, тъй като дава много силен тласък и инициатива да се продължават и да се засилват инвестициите и развитието на целия сектор, не само ВЕИ изцяло, както ВЕИ, така и преноса, съхранението на енергия, така и в частта на конвенционалната и ядрената енергетика. Трябва да гледаме по-широко и по-общо. От гледна точка на регулация обаче не е толкова розово положението. Тук мога да се върна вече по-конкретно само за България, където гледна точка на регулации и регулаторна рамка има доста какво да се желае, има какво да се подобри. Има доста така сериозно, бих казал, вмешателство, намеси и силна регулация от страна на държавата в сектора, в много аспекти, което пречи на инвеститорски интереси, дава инвеститорски интерес специално към България в тази посока, така че това е нещо, което трябва да се поработи по-бързи разрешителни процеси. В сферата с търговията на електроенергия там има изключително много ограничения и регулации в момента, които пречат на пазара, пречат и на бизнеса, тъй като той няма необходимите инициативи за енергийна ефективност и за проектна ефективност. И нещо доста ново, което ми прави впечатление, че лично аз не съм видял и не се говори, това е НИС-2, или Закона за киберсигурността, който мисля, че от февруари месец тази година е приет и е в сила, където сектор енергетика е засегнат и прага за критична инфраструктура или essential plant. Прага е доста нисък, в смисъл, че много голяма част от utility scale ВЕИ проектите в България попадат под тази категоризация и трябва да отговарят на НИС-2. Аз съм убеден, че те са в абсолютно несъответствие. Имайте предвид, че НИС-2, без да влизам в лекция по НИС-2, НИС-2 е директива, е насочена към инвеститора и оператора на актива и отговорността за съответствие с тези разпоредби и норми за киберсигурност са на собственика и оператора на актива, което има своите импликации. Било то, че ако си разработчик на проекти с цел да го продадеш, очаква и Cyber Security Due Diligence.
банките, финансиращи институции, те започват да гледат в тази посока. И всъщност за нови проекти специално става ключова част, става проектна част от идейните и концептуални проекти, които в момента се разработват, така че те да бъдат в съответствие с закона. Също очаквам да стане в съответствие с лицензията. В Румъния специално румънския регулатор има такава част в процедурата по издаване на лицензия, включително, което означава, че и ние ще имаме, ако вече не съм запознат с НКЕВР, становището по тази тема. Но по-важното е, че това е нещо, което освен, че идва, то е и приложимо към всички съществуващи обекти и активи, които са въведени в експлоатация. Така че трябва да се вземе в предвид и трябва да се започне да се работи в тази тема, тъй като не просто инвеститор е отговорен, включително и средния мениджмънт и управленски състав може да бъде лично отговорен в тази тема. Киберсигурността определено е нещо, което така малко се подценява все още в България, но предвид вече частта от енергийния микс, която е изцяло дигитална и управлявана, особено по отношение на възобновяемата енергия, това е една много важна тема, която трябва да следим. Може би, Александър, ако имате нещо друго да добавите, аз през това време ще подканя публиката да си помисли за въпроси, защото дойде време и за тази част. Да, бих искал да допълня за гледна точка на регулациите и специално тази, която споменах за F-газ, сега и за НИС-2. Тези регулации както създават трудности, така и помагат от гледна точка на конкурентност на проектите, които се създават след това. Покривайки всички стандарти и всички тези изисквания, вашите проекти стават естествено по-устойчиви и по-конкурентни. И несъмнено, да, тези проекти вече са големите проекти, батерии, фотоволтаици. Те са част, може да се разглеждат и да бъдеш като част от критичната инфраструктура, така че да се засягат и да отговарят на 100% на тази директива. И когато се мисли, понеже говорим за добро планиране още в началото, когато се планира от самото начало, тогава има време за абсолютно всичко, дори и за дългите срокове на всички съоръжения, които ги имаме. Планирането на киберсигурността не става накрая, то не е някакъв пач или апдейт, който е вече на готова система. Слагаме една притурка, един фаервол. Това е нещо, което се създава от самото начало, от продуктите на най-низко ниво и това е и нашата философия при нас. Secure by design. Това ще рече, че всички наши продукти, изобщо продуктите бива да се планират, да се проектират, подготвени за киберсигурност до най-високо ниво, като се започне от полевите устройства, през PLC системите, комуникацията между тях и управлението, система за управление на най-високо ниво. Всички в тяхната архитектура трябва да е заложена киберсигурност. И това нещо при правилно планиране още в началото следва да има успех и проектът наистина да бъде устойчив и сигурен. Да, това действително е така. Реално при нас в момента звено от киберсигурност е изцяло отделна дисциплина, що се касае до идейно и техническо проектиране. Имаме специално разработено приложение с минималните технически изисквания за киберсигурност, които касаят както EPC, главния изпълнител, така и доставчика на технологии на батерии, инвертори и SCADA система. Така че в компания като нашата с съответния ресурс, защото в крайна сметка нашия профил като инвеститор е, бих казал, една идея по-различна спрямо това, което виждаме на пазара в България. При нас има необходимия вътрешен ресурс, такива изисквания да бъдат специфицирани с необходимите технически детайли, в последствие следени и изпълнени. Напълно разбирам, че за един, смея да кажа, по-малък инвеститор, отделянето на такъв ресурс, наемането на такива хора е нещо предизвикателно, но за това бих казал, че в случая трябва да си партнират с компании, които знаят как да го структурират и компании, които знаят как да го изпълнят в следствие.
избора на партньор винаги играе решаваща роля в това дали проект ще се случи гладко или не толкова гладко. Междувременно има ли така възникнали въпроси в аудиторията? Микрофон дали ще може да... Или ако не е по-високо, така да си говорим, ще се чува. Чуваме ли сте? Киберсигурността на миналата наша конференция беше цял панел и това действително е изключително широка тема. До мен тук по случайно се седнал професор Крушков, който е най-големият специалист по НИС-2, между другото. Също малко комисионно ще ви запозная след това. Вие го представихте вече. Да. Значи тук има... Нещата са два проблемите. Първият, нали, че един китайски пиратски софтуер може да изключи на практика цялата държава и цяла Европа. Нали, за секунди, както аз мога да изключа тези, които ние сме монтирали. И второто нещо е, че нали, батериите са бомби. Една, надявам се, приятелска държава преди, помня, 2 години с телефони уби може би към 5-600 човека там в Близки изток. Така че може да си представите някой друг какво може да го направи. И тук идва въпроса, че това е първо технологичен проблем, който трябва да се реши, и второ, на национално, на европейско ниво трябва да има някакви регулации. В момента Siemens има добра SCADA система, други производители имат, нали, да ни правя реклама и така нататък, но те защитават мрежата, не защитават какво би могло да се случи отзад. Нали. И тук трябва някакви регулации, колкото и да не ги обичат инвеститорите регулациите, защото това са им разходи. Сега не знам това въпрос ли беше или коментар, ама... Отделен панел покана заедно с професора, след това може да разискваме. Някой друг, ако има коментар или въпрос, но по-кратък. Аз ще си позволя въпрос в област, в която не съм компетентен, но понеже станах свидетел на изказването на Урсула фон дер Лайен, че сме загубили време с решението за ядрената енергетика. Много ще ми е интересно да чуя коментар от специалистите в областта на ВИ. Явно, че там имат различни фактори, имат значение, разбира се, сигурност, време, обем на инвестицията, цена, след това на енергията. Много фактори ще е отговора, но ако може за такива като мен да кажете, наистина загубихме ли от това, че не развивахме ядрената енергетика? Интересен въпрос. Не мога да кажа дали сме... Естествено, тук изразявам лично мнение, нали, един дисклеймър сега да сложим. Не мога да кажа дали загубихме, защото мисля, че ядрената енергетика, така каквато е познана, аз само да допълня, че аз съм бакалавър и магистър по топлоядрена енергетика. Ядрената енергетика, каквато я познавахме, каквато я учихме, като бях студент преди години и каквато разполагаме ние в България, може би няма да е това ядрената енергетика, която ще бъде адекватна и как да кажа, фит за пазара в бъдеще, и не мога да отсека така еднозначно дали сме загубили или по-скоро, тръгвайки по-късно, няма да имаме по-модерна, да не казвам малки модулни реактори и така нататък, да не влизаме в тази тема, но доста по-гъвкава ядрена енергетика, която да е по-адекватна на пазарната конюнктура, която в момента виждаме, тъй като тази ядрена енергетика, с която разполагаме, имаме и която можехме да сме построили до сега, както казваме, тя нямаше да е такъв добър фит на пазара, по начинът, по който това работи в момента, и може би това забавяне, така искам да хвърля една гледна точка, една перспектива, че може би можем да извлечем позитиви от него, а не само да казваме закъсняхме и забавихме се. Естествено, сигурно има и негативи, има такива, и в гледна точка на енергийната сигурност, независимост на България, на Европа, но от друга страна, може би това забавяне сега ще ни даде възможност
да имаме по-добри и по-фит за пазара мощности в бъдеще. Така мога да коментирам вашия въпрос. Някой друг, ако иска да вземе думата, ако не, аз също имам мнение да изкажа. Няма много желащи. Добре, аз ще взема отношение, защото на мен темата също ми е много интересна. Аз следя развитието на възобновяема енергия повече от 20 години и общо взето има един факт и то е, че ние всички ползваме термоядрена енергия, енергията на Слънцето. И вятърната, и слънчевата, с изключение на геотермалната, всичко останало идва от един и същи източник. Ядрената енергия, такава каквато я познаваме, съвсем наскоро ще предстои една годишнина от едно събитие, на 26 април. Важно е да помним, че ядрената енергия има и големи плюсове, и големи рискове. И това дали сме закъснели или не, наистина пазара в момента се развива от доста време в посока, която е към все по-гъвкави мощности, а ядрената енергия в сегашния си вариант не е гъвкава мощност. Имаме нужда от ядрена енергия, със сигурност. Не можем все още да разчитаме изцяло на възобновяема за покриването на всичките си нужди. И това, което е така тъжното в случая, че ние нямаме дългосрочна визия за това какво искаме да постигнем по отношение на устойчивост, както по отношение на зелената енергия, така и по отношение на ядрената такава. И тази липса на дългосрочна визия и стратегия изиграва лоша сега именно на инвестициите, които имат нужда да бъдат планирани по-дълбоко, с всички рискове взети предвид и с възможните плюсове, които това ни дава и да е ясно на каква цена идва това. Защото както и киберсигурността, както и това да върнем част от производството на ключови и зелени технологии в Европа, както и ядрената енергия има своята цена и обществото трябва да е наясно с тази цена и да е готово да я плати, знаейки какво получава като възвръщаемост от нея, като устойчивост и дългосрочност на самия гръбнак на икономиката, каквото е енергетиката. И на мен това много ми липсва както на българско равнище, така и на европейска ниво като такова. Точно този политики, насърчавайки истинската устойчивост, практичната устойчивост във времето, а не да влизаме в цикли на бурен растеж и след това да се чудим какво да правим с това, което се е случило по време на този цикъл в бурен растеж. Но така или иначе, картинката не е никак така еднозначна. Много е комплексна и затова смятам, че и нашия панел беше доста интересен днес, да видите всъщност колко много комплексност, колко много решения са включени в развитието на тези активи. Не е проста работа, ама никак и става все по-сложна, именно поради факта, че вече сме почти изцяло дигитални и всичко се случва в реално време. Дори човешкия мозък няма капацитета, по отношение на търговията особено, да осмисли всички тези данни и да ги обработи в реално време. Затова разчитаме много на технологии и на хора, които са минали в опита си с грешка и проба, за да ни дадат правилните уроци. И имам още 2 минути останали в панела. Ако някой иска така да зададе много важен въпрос, сега е момента. Микрофона мисля, че е много... Имам микрофон, благодаря. Чудесно. Въпросите са към Александър, малко повече, може би, от Марица Изток 3, понеже те са направили голям парк с батерии. Първо, чисто технически се говори, освен за батерии, за суперкондензатори. Дали сте разглеждали такива варианти, може би останалите колеги, ако имат някакви представи за тези технологии, също могат да кажат. Второ, за този парк казахте, че инверторите са една изключително важна част от цялата система. Интересуваме какви типови инвертори използвате. В смисъл, не говоря за марки, а за мощността преди всичко и за напрежението. На ниско напрежение много инвертори или по-малко инвертори, на средно напрежение ли използвахте изобщо. Малко повече да ни кажете за трудностите за самите превключвания, защото говорихме вече колко е важно да стане това за милисекунди, но
Какви точно трудности и как ги решихте? Това ме интересува. Да. Относно първия въпрос, аз лично не съм участвал в такъв проект с суперкондензатори. Не знам да кажа и може да споменеш някои думи, защото ние с Емил сме бивши колеги в Контурово, така че мисля, че да, те засегнат в един момент. Разглеждани се разглеждат такива теми и технологии за суперкондензатори, както и за други средства за механично съхранение на енергия включително. Специално в тази посока Европа и България доста изостава регулаторно, тъй като те са доста добър фит за краткосрочно съхранение, но имат изключително бързи скорост на реакция. Те са много добри за първично частотно регулиране и подкрепа за честотата на мрежата. Нещо, което обаче на европейско, в това число българско ниво на системните регулатори още трудно се приема. Те си очакват механичната инерция и въртящите машини. Нещо, което системите за съхранение на енергия, включително и от конвенционални пред класически, дето примерно така, като на контура, може би всеки втори инвеститор тук в България, те също при подходяща конфигурация не ги наричаме инвертори, Power Conversion System, защото те са инвертори с правителни групи и работят в двете посоки. При подходящо специфицирани такива критформик инвертори, те също могат да пренесат синтетична инерция, но в тази битка на вече и суперкондензаторите, както и flywheels, не знам как се превежда, маховик, също има решения за много в такава посока, като суперкондензаторите, но с flywheels решения, които са изцяло насочени към системни услуги и краткосрочно съхранение на енергия. Това мога да кажа в тази тема. Темата за красиви инверторите, Саша, ако искаш да... Относно инверторите, както и му засегна общо взето централни инвертори, които могат често да срещнат на пазара в България с мощност 1,25 МВА и диапазон на напрежението между 680 до 720 В. Общо взето бих казал нещо съвсем стандартно като за българския пазар. Това е стандарта в индустрията, впрочем. Под индустрията визирам utility scale батерийни системи, каквито се монтират. Това е стандарта. В момента има така на ниво производители на оборудване, върви една, не мога да кажа битка, но върви така една тема стрингови срещу централни инвертори, както беше при фотоволтаичните системи. В момента се пренася по същия начин и в системите за съхранение на енергия и Power Conversion системите или инверторите за батерии. Абсолютно се повтаря матча, както се казва, но те са изцяло винаги на ниско напрежение, под 1000 и с системи до 1000 волта AC. Тъй като към момента настоящите стандарти предопределят всички производители се фокусират в този тип оборудване, което им позволява да имат вече използване като на стандартизирани вече сертифицирани компоненти за изграждането на тези съоръжения. Може би след време очаквам да тръгнат и нагоре в напрежението с цел намаляване на загубите. И понеже виждам, че вече влязахме в съвсем конкретика вече. Не, за времето не, за конкретиката на ниво инвертор. Въобще мисля, че сме готови за следващото ниво, именно кафе паузата. И подробния разговор с панелистите и участниците днес. Да благодарим на участниците. И до следващия път. Благодаря на всички. Благодаря на Мариана и на лекторите.